Добро утро, пътешественици! Следна седмица в Филипините. Забележете днеска часа не е 5, а е 8. Така че рано сутринта отиваме на тур A, което ще видим някакви лагуни. Не съм много сигурен дали ще правим шноркелинг, но сигурно ще е много яко. Ще имаме обяд на лодката. Може би ще е около 6 часа, не съм много убеден. Но трябва да се върнем към 4 след обяд. Ето тук сме от пристанището, където тръгват всички лодки. И така. Представихме на стоянката, където трябва да тръгнем. Имайте предвид, че трябва да попълните такива неща, които отнемат много време. Така че ако ви кажат елате в 8 часа, елате в 7, защото това трябва да мине някакви проверки, което става много бавно, а всъщност това е някакъв environmental tax за околната среда, така че не знаем колко време отнема, но отнемат повече от 15 минути. Така че имайте предвид да дойдете много по-рано, отколкото тура ви казва да дойдете. Нищо, че сме казали на private тур. И това беше първата дестинация, Small Lagoon, супер яко, правихме някакъв каякинг. Морително е като цяло, за първи път правя каякинг. Интересното беше, че имаш някакви малки кейфчета, които бяха супер яки. Продължаваме напред към следващата дестинация, която е The Big Lagoon. Starvarea? That's our crew. That's the first one. That's the second one. That's the third one. That's our lunch. I'm in a GoPro. Vamos a bailar.
се върнахме и поплавах малко, вижте какво не изненадаха. Lady in the forest. Yes. Talagang bukid in Tagalog. This lady is very dangerous. Не се усмихва на рибата, нещо рибата има... Lady fish in the forest. Lady fish и снейка са борят. Супер готино. Сега ще хапнем и отиваме на Secret Lagoon, която ще чакаме, за съжаление, но няма начин. So we fade in the rhythm. So we fade in the rhythm. Such a masterpiece, swaying in the spotlight. Makes me feel so good inside. Oh baby, don't ever talk about the things that are everlasting. Oh baby, we won't ever last. Това беше Secret Lagoon, което беше нашата трета дестинация. Е страшно красиво. Скалите са отвесни повечето и са страшно красиви наддувки, така че бих ви препоръчал да посетите El Nido със сигурност. Това е тур A и ще видите всички 4 дестинации, които посещаваме. И това е нашата последна дестинация, Папая Бич. Това е бича, много яко. Сега тук ще починим колкото и си искаме реално, понеже частната лодка ще начака. И това е нашата последна дестинация, всъщност са 4, а не 5, както си мислех аз. Какво ще кажеш? Много добре. Чакаш се сламката, нали? Чакам се сламката. Колко на ти? Вторият път е вече тук, ще пинем малко и ще почиваме. И... Какво? Не ми се отваря лещата на апарат. Каза да... Познайте аз какво правих. Да знаехме. Рови. Кога? Това беше всичко от El Nido за първия трип, който е тур A. Утре ще правим тур C. Интересно беше, че не видяхме Shizum, нещо си Island, ще го видите изписан тук. Имате предвид, че тези турове, тези хора, които ви водят, нищо, че са правят лодки, се опитват така да ви презентират нещата, че има много хора на някакви места, за да не отидат там, за да не чакат повече. Така че съветваме ви да следвате нещата, които са от програмата, а не да казвате окей и да не ходите на тези места и да закарате някъде друга. Нищо, че има по-малко хора, понеже така или иначе го правите този тур, искате да видите най-добрите места от него. Така че не се съгласявайте на такива неща, понеже на нашия Secret Lagoon ни казаха, че има страшно много хора и както видяхте от кадрите преди това, нямаше толкова хора. Така че това е хайлайта за този ден. Имайте предвид, че El Nido
много често няма ток. И така, пътешественици, ще се видим утре.